Здравейте, мили момичета! Отново сте с красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Какво ще ви покажа днес? Някой трик за красота? Разбира се. Първо искам да ви представя моята гостенка. Това е Албена Йовкова, моята любима астроложка, която, забележете, преди цели 12 години ми направи първия хороскоп и тогава ми каза, понеже мен ме вълнуваше само, аз отидох при нея само с един единствен въпрос. Ще открия ли биологичните си родители? Тя погледна картата и каза, да, но няма да е толкова бързо, колкото ти се иска. Само бъди спокойна. Ще се случи един ден. Така и стана. Добре дошла, радвам се, че... Благодаря за поканата. Благодаря. И искам да задам следния въпрос. Разбира се, че ще правим нещо за красота, но на първо място искам да те попитам. Може ли, например, когато ти дадат данни на едно лице, независимо дали е мъж или жена, и ти го вкараш в астрологичната програма, може ли да разбереш дали лицето е красиво или не? Има ли нещо, по което се определя красотата? Сега, по принцип, част от астрологията се занимава с тъй наречената физиогномика. Това е дял от астрологията. И тя показва връзката между външния вид на човека и неговия вътрешен свят. По принцип, лицето издава душата на човека, а тя е свързана с ума, волята и красотата сърцето. Отвън и отвътре. И сърцето, да. Свързано е. Тоест, и астрологията под някаква форма е свързана с красотата. Естествено, ако имаме изявена Венера в картата на дадено лице, нали, може да се счита, че е красиво, но като цяло гените са най-важната част. Гените са най-важната част. А какво са гените, ако не се грижим за тях? Тоест, ако някой бъде плод на много красиви родители, но не полага никакви грижи за красотата си, тя, нали, така знаем, че няма да разцъфне. Сега, понеже знам, че ти, аз съм се подготвила, попитах я какъв е нейният трик за красота, каква е нейната тайна и тя си има своя тайна. Ще ни разкажеш ли сега? Баба ми, всъщност и аз ползвам рецепти на баба ми, която беше жена на дипломат, живееща в центъра на София. Баба аристократка, така наречените да, тези. И тя имаше възможности да си купува от чужбина, нали, по това време не беше така много актуално, но тя си купува, имаше възможност да си купува кремове отвън, но тя държеше да ползва домашна козметика. И дори веднъж седмично се събираха нейните приятелки и правиха ритуали за красота с домашни рецепти. Дори на мен ми е давала да си мажа на лицето. Това аз бях съм много чувала, млада. Че са го правили на времето, наистина. Да. И аз апелирам няколко пъти, съм казвала, момичета, събирайте се по-женски, пийте кафенце, говорете си сладки неща, интересни и си правете маски. Ето на Албенка бабата, пак казвам, една стара софийска аристократка е правила точно същото нещо. И каква е нейната тайна? Нейната рецепта, която правеше веднъж седмично и тя имаше изключителна кожа и така дори да живя до дълбока старост без една бръчка на лицето. Но всяка седмица, тя правеше следната маска. Една лъжица сметана и един белтък. Разбърква се. Аз виждам, че само сметана и белтък. И белтък, да, което е изключително просто, но доста ефикасно средство. Сега, стяга лицето. Го знаех, да. Съм се подготвила, за да покажем една отново изключително, изключително лесничка, простичка, бърза и разбира се и много ефтина маска, която можете винаги да правите. Аз ще дам съвет, тъй като със сметана много маски правя и работя. Белтъкът е абсолютно безценен за нашата кожа. Той има стягащ ефект. Тоест, твоята баба, без тогава да се съществували думите ботокс, лифтинг, те не са ги знаели тези
тези думи въобще по това време жените, но те са всъщност са си правили ботокс и лифтинг маска по този начин, защото белтъкът със сметаната има точно този ефект. Но може да го правят и по-младите момичета. Нали? Това допълвам аз. Сега ще я забъркаме. Няма нищо сложно. Просто и ще си намажа ръката, за да видим какво ще се получи. Разкажи ни още нещо интересно за звездите. Може ли, примерно, знам ли, нещо, което има връзка красотата, женската, в каква степен, как го определяш? Сега, по принцип, женската красота е много субективно понятие, защото тя включва в себе си не само темперамент, включва също така външна красота, начина по който се поддържа тази красота, характера също е изписан на лицето, така че това са качества, които се съдържат думи, под някаква форма. Да. Винаги е красив. И най-интересното е, че всичко е изписано на лицето. Сега в една карта астрологична може да се видят какви са потенциалите на даден човек, какво е изразено, дали ще бъде вътрешна красота, дали ще бъде характер, но всичко това се отразява наистина на лицето. Когато се срещнем с един човек, първото нещо, което виждаме, за да го запомним, е лицето му. И всъщност ние астролозите, виждайки един човек, нали, първото впечатление, което ни прави лицето му, можем така да определим дали е марсов тип, дали е венерин, дали има качества на луната. Какво значи марсов и какво значи венерин? Ами сега примерно марсов тип красота е с малко по-квадратна челюст. Венериния тип е по-меки черти, излъчва благост. Луния тип, примерно, има по-овално лице. Вече тук да не влизаме много надълбоко в тази материя, защото носа също издава черти. Но така или иначе типажа е доста... Само секундичка, докато говориш, аз да покажа. Ето, така трябва да изглежда. Пак повтарям, маската, която има ботокс ефект, защото белтъкът сам по себе си има точно такова действие. Точно така изглеждаше и преди 20-30 години. Само, че предполагам, баба ти го е разбивала с вилица, нали така? Да. Всички може да го разбиете с вилица. Изобщо не е задължително да ползвате какъвто и да е уред, защото белтъкът може да стане на сняг. Еми, ще направите и малко гимнастика на ръцете, няма нищо лошо. Ето е нашата ботокс и маска. Желателно около половин час да се стои с тази маска. Всъщност, тук няма нищо притеснително като компонент, което да ни накара и да трябва да се налага да я измиваме по-бързо, така че стойте си спокойно и 30 минути с тази маска. Отново, като всяка останала, ще повторя, сваляте я с хладка вода и непременно нанасете хубав хидратиращ, подхранващ, зависи кога правите маската, крем след това. Ако я правите вечер, ще си сложите един хубав нощен крем. Ако я правите през деня, ще си сложите едно дневно кремче или само едно серумче. Искам да попитам, има ли, можем ли да кажем, че едни зодии са по-красиви от други? Ами не може да се каже. Чувала съм, само да попитам, чувала съм понякога да някой да казва: о, тя е Везна, те са изключително красиви, или тя е Водолей, те са много различни, те са много харизматични. И аз съм го приемала едва ли не като, че Везните са малко по-красиви от другите зодии. Има ли такова нещо? Сега, действително, Везните са хубави, красиви са. Като тебе. Да, аз съм двойна Везна. Да. Но това не значи, че една лъвица няма да е красива. Важното е какво излъчва. Тоест, има някои хора, които са доста магнетични. Примерно под знака на Скорпион, имат магнетичен поглед. Други пък риби са доста тайнствени, така привличат вниманието, особено мъжкото. С други думи, ако трябва да обобщим, значи това, което каза любимата ми астроложка е, че
няма такива белези, които звездите да ни изпращат и да казват, нали, този човек, нали, чисто астрологично ще е по-красив от другите. Няма такова нещо. Всичко е до грижата. Генът каза, тя е най-важното. И сега искам да разбера и... каква е книжката. Така, искам да ти подаря тази книга, която е на баба ми. Тя изглежда по един доста антикварен начин. Да. Но вътре можеш да видиш, има страхотни рецепти, както и други съвети в ежедневието. Погледни как изглежда. Супер. С нейните бележки. Смятам, това е безценно. След като ти правиш вече тези неща, и е хубаво и ти да напишеш една книга и да събереш всичко на куп, за да не търсиме от тук, от там това по нещо. Това е уникален, безценен подарък. Заповядай, подарявам ти го. Обещавам да видя какво пише специално за красотата, мили дами. И ще извадим нещо от книгата на баба, което ще го направим заедно. Ето я маската, повтарям, маската на баба, на една баба аристократка, сметана и разбит белтък на сняг. Нищо повече. Има лифтинг ефект, има ботокс ефект. Правете я, стойте по половин час, измивайте я. Благодаря, Албенче, безкрайно благодаря за това, че ми гостува, че разкрихме и малко от звездите. Бъдете здрави и нека красотата и здравето бъдат винаги с вас. Днес в рубриката «Красиви отвън и отвътре» приготвяме маска за лице с сметана и белтък. Необходимите продукти са една супена лъжица сметана и един белтък.